Добре дошли в успешните наши деца. В този брой ще ви запознаем с пловдивския печеливш в играта на Националната агенция по приходите парола касова бележка. И ще ви разкажем за значението на думата благодаря, чийто истински смисъл търсиха няколко десетки ученици от основно училище Васил Левски. Но преди това, СМС поезията превзема сърцата на младежите и става все по-любима форма за изразяване. Тези кратки поетични съобщения ще ви представи Мария Дойкова, която в момента подготвя първата си стихосбирка «Космически цветя». Камелиите в моята градина. От прозорците на душата политам към луната. Ароматът на нощта ми оплита, оставам невидима, скрита. Танцувам с вятъра в мълчание, обгърната от сияние. По шепота на цветята се връщам звездна по злато. Любов. Чуй как вятъра шепти, виж как лятото гори. Ти и аз сме слънце и луна, сред вселената на обичта. И не казвай нищо, замълчи, моя свят е в твоите очи. Завършила съм българска филология и актуална българистика магистратура в Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. Любовта ми към литературата е от детските години. Участвала съм на олимпиада, имам две наградени стихотворения и творя предимно в SMS поезията, която е най-новия стил. Бях първа година студент в Пловдивския университет, когато участвах в първия си поетичен конкурс на Пловдивския университет. Била съм учител, в момента работя, но не е по специалността ми. Скоро излиза книгата ми, одобрена е от издателство Имион и ще бъде представенето тук в Пловдив. Пулс. Сезоните живеят в нас и ти си част от всеки миг и ти си песен, ти си стих. В сърцата ни трептят звезди, една си откъсни. Не е ли чудна тишината? Ела, за теб ще съм луната. От всяка нощ ще правя ден, бъди вселената за мен. Модерни времена. Колко нежна е нощта, колко тишина и мир дарува. В облаци звездите плуват, сплитат бягащи лъчи и ни целуват. Скоро не сме гледали небето, затова пък пращаме ракети. Ние сме децата на земята и живеем в светове далечни. Знаем подлостта и суетата, болката и обичта извечни. Бързаме по пътя си неспирно, искаме да покорим всемира, вярата издига нескопнеш, вечното съмнение не спира. Книгата започнах да пиша преди близо 4 години, но поради липса на време, поради други ангажименти, нямах възможността да събера стихотворенията, за да ги представя на издателство и да реализираме този проект. Но идеята на книгата ми, тя казва «Космически цветя», има представени два цикъла вътре в нея – лунни и слънчеви цветя, като в слънчеви цветя са лирическите така положителни, с положителни така, тон стихотворения, докато в лунни са по-тъжните, по-минорните стихотворения. Идеята ми е младите хора да се запознаят с четенето, с чувствата, които един човек може да претвори в текст. Това по принцип е най-новата поезия в 21 век. Характеризира се с кратки стихотворения, които са така доста акцентирани върху посланието. Като по принцип SMS поезията е поезия на ежедневието, поезия на празника, пише се основно за празници, за рождени дни, именни дни, годишнини и много други поводи. И е с поздравителен така ефект. Но
Има и SMS стихотворения, които са лирически и отново кратки, защото за съжаление съвремието е много натоварено, много забързано. Хората нямат възможност да четат толкова дълги стихове и се акцентира в кратката форма, но е важно посланието. Изключително много я харесва, дори в сайтовете за поезия предимно към нея се ориентират, защото първо е кратка формата, второ е много наситена с стилистични фигури и е по, така, как да го кажем, ежедневна, по-любовна, по-като за тях. Думите. Думите не винаги разказват всичко. Думите са шепот, звън, като миг без време от сън. И рисуват с цветове. Има и зелени небеса, има и изгряващи луни. Има светове от светлина, има и морета от звезди. Милувки. Това ме награден. Има обич без разлъка, има песен без тъга, ала има също мъка, струна скъсана с лъка. Няма нежност без милувки, нито радост без любов, ни театър без приструвки или делник с благослов. Милва пролетният вятър, всяка слънчева душа и се носи химн надежда в сини ведри небеса, а погалена земята, стоплена навред цъфти. Има обич без разлъка, няма пропилени дни. Аз като автор на SMS поезия смятам, че това е основно начина, защото, както ви казах, съвременната литература се характеризира с кратки жанрове. Вие виждате хайко поезия, SMS поезия, просто съвремието е много така натовалено, много енергично, много динамично и вече по-старите романи, по-дългите текстове са малко по-встрани, всички знаем. И това е актуалното за сега. Основното ми послание е, че хората трябва да вярват какво е любов, да изразяват помежду си и да, как да го кажем, да вдъхновяват и останалите хора, за да вярват в любовта, защото тя е най-важната извечна ценност на човечеството. Хиляди ученици от цялата страна регистрират касови бележки, включвайки се в играта на Националната агенция по приходите с симпатичното име парола касова бележка. Само за първите два месеца от годината те надхвърлиха сумата от 1 милион лева, платени за различни покупки и доказани с издаването на фискален бон. Повече от 11 000 фенове следят страницата на НАП във Фейсбук. Всички те се конкурират за няколко приятни награди. Два таблета, два фотоапарата и голямата цел PlayStation. Затова можем смело да кажем, че пловдивчанинът Васко Костов имаше изключителния късмет да бъде изтеглен като горд собственик на втория таблет. За да му го връчат, представителите на Пловдивската дирекция на Агенцията по приходите пристигнаха в неговото училище Петър Берон и влязоха в класната стая. Появата им беше пълна изненада. Айде, ела да го видим след това таблет. Ето този хубав пакет е за теб. Това ти е автограф. Знаеш от кого? От тия тримата актьори, които играят в Революция Z. Дамата Ивановци и Какичката. Те ти пожелават да бъдеш много щастлив и все така отговорен. Имаш подписи от тях с личен автограф. И сега този таблет отбора за тебе, да си го ползваш с радост. Айде да го говорим. Искаш ли? Оказа се, че Васко не само е имал късмет, но и е заслужил да бъде изтеглен, защото е успял да представи пред НАП невероятния брой от 315 касови бележки. Как научи за тази игра? С мама, тя ми помогна и разбрах се от нея за играта. И започнахме да събираме бележки от магазините. Ти колко бележки събра? 315.
Как се събират 315 бележки? Като се влиза в много магазини. Какво си купува? Дъвки, закуски, някакви такива неща. И за всяко нещо искаш бележка? Да, за всяко нещо. А случва ли ти се някой да ти откаже бележка? Не. Винаги ти дават? Да, винаги. А случвало ли ти се да ти дават без да си поискаш? Не. Винаги трябва да си поискаш? Да, винаги трябва. Как сте събрали 315 бележки? С много ходене по магазините. По едно време почнахме да плануваме как ще ходим от магазин на магазин и как ще взимаме примерно хляб от тук, мляко от друг магазин, за да може да имаме мама повече бележки. Поне така беше неговата идея. Това е много голямо предизвикателство, толкова много бележки. За колко време ги събрахте? За месец. Даже помогнах малко близките. Примерно баща ми, свекърва ми. Всички се включиха от семейството. А всъщност какъв беше истинският мотив на Васко да участва? Наградата. Като разбра, че може да спечели PlayStation или пък както е таблета, каза мамо да участваме. А все пак, извън наградата и извън играта, той повиши ли своята култура като потребител, като човек, който отива, пазарува и трябва да си поиска бележката? Да, ние по принцип винаги се държим на бележките и сме си ги искали в магазина. Не му беше никакъв проблем, когато стартира и той да почне да ги иска. Но не беше свикнал преди това и сега, даже ако забравим по някакъв повод, понеже имаме малко дете, той се връща до магазина и я взима. Според вас това важно ли е? Важно е, да. Учите ли го вкъщи да бъде потребител, който знае правата си? Да. Затова поне се опитваме да го научим как правилно да пазарува, как да чете етикетите, кое е полезно като храни. Тези неща гледам да ги спазвам поне за него. Съучениците на Васко Костов от втори клас на училище Петър Берон за минути бяха мотивирани да се включат в играта на Националната агенция по приходите. Примерът се оказа изключително въздействащ. След наградата, която получи Васко, вие смятате ли да участвате в играта? Да! Аз мисля да. Вие искате ли си бележки, когато пазарувате? Да! Да! Просто до сега не сте ги пазили? Да. Аз съм ги пазил. Всъщност, ние ги фърляме. Касовете билети. Аз много се гордея с Вачко, че е спечелил тази хубава награда. И много, целият клас много се гордее с него. Госпожо Найчева, коментирате ли тези теми за пазаруването, за необходимостта да се взимат касови бележки в часовете? В часовете по околен свят има такива теми, в часовете на класа най-често. Това е една подготовка за живота, за реалния живот, защото те се сблъскват от малки, ходят, пазаруват като ученици, особено вече са самостоятелни и пазаруват сами, което за тях е голяма крачка, смятат го за нещо така голямо и за това, че много са пораснали. Да, учим ги, че трябва да си взимат тези бележки, че трябва да следят всичко да бъде точно. Коментираме тези неща, но нали, на език достъпен за тях, защото все пак са малки, те са втори клас. Възрастта втори клас, да, подходяща ли е за такова обучение? Подходяща е, зависи как се поднася материала. Значи във всяка една възраст може да се говори за тези неща, просто трябва да бъдат съобразени с възрастта. Как да бъдат казани на тях? Все пак финансова институция, ако чуят тази дума, нищо не му да разберат. Нали, обясняваме го по-детски, така че те да го разберат. Говорителят на агенцията в Пловдив, Божана Илиева, подробно разказа на децата как могат да участват в играта. Значи, с вашия профил, като влезете във Фейсбук, ще потърсите ето тази страница. Тя изглежда точно по същия начин. Влез в част данъците. Ще потърсите тази страница във Фейсбук. Трябва да я харесате. Първо трябва да я лайкнете тази страница. За да може да виждате вът... Нали, какво знаеш? Да харесаш страница. А телефон може да спечелиш? Ами, телефон не. Сега ще даваме два фотоапарата. Следващите два месеца, а последния месец PlayStation. PlayStation. Да. Последния месец ще е PlayStation. Да. Значи, какво се иска от вас? Влизате във Фейсбук. Трябва да харесате тази страница. Там има едно бутонче харесай. Ще харесате страницата.
ако имате големи каки или батковци, или пък някой от родителите, може да ви помогне, ако се затруднявате. Да. С вашия профил ще се регистрирате в играта, ще си напишете имената, от кое училище сте, в кой клас учите, ще си оставите телефон за обратна връзка, някакъв GSM номер и започвате да искате касови бележки, когато пазарите в магазини. И тези касови бележки, най-отдолу всяка касова бележка има едно номерче. Това номерче се записва във вашия профил. Март и април месец ще дадем по един фотоапарат. А май месец, последния от наградата, ще дадем PlayStation. Това са три награди остават. Имаше два таблета, дадахме ги. Един отиде при Васко, другия отиде при един батко от Свишов, още януари месец. Голям късметлия, да, защото трябва да ви кажа, че 1600 деца вече се конкурират за тези награди. 1600 деца от цялата страна и 107 от тези ученика са от Пловдив. Значи Пловдив е един от най-активните градове от това самото състезание. Да. Ето как се изпълнява главната цел на парола «Касова бележка». Играта е част от образователната кампания на НАП «Влез в час с данъците 2» и има за цел да повиши информираността на младите за данъците и осигуровките. Акцент в тази кампания през настоящата година са отговорите на въпросите защо е важно да се издават касови бележки при покупка и как това засяга всеки потребител. Учениците могат да регистрират касови бележки до 31 май. Колкото повече фискални бонове запише един участник, толкова по-голям е шансът той да спечели някоя от наградите. Стойността на покупката не е от значение. Важно условие учениците да съхраняват касовите бележки, които регистрират до края на играта. Печелившите се определят на лотариен принцип. Учениците трябва да пазят фискалния бон, за да получат своята печалба. Кампанията продължава с тегления в края на всеки месец до 31 май. Продължаваме с една интересна възможност за 12-класниците, които възнамеряват да останат да учат в Пловдив и в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Конкурс за абитуриенти дава възможност за влизане без прием в специалността етнология. От висшето учебно заведение обявиха темата «Опознай миналото, за да разбереш настоящето» и поставиха срок за участие до 30 април. Кандидатите могат да избират между две възможности – писане на есе или провеждане на собствено проучване. Ето подробностите. Съревнованието е предназначено за 12-класници, които имат желание да продължат обучението си в бакалавърската програма етнология в Пловдивския университет Паисий Хилендарски от следващата учебна година 2015-2016. То ще даде възможност на получилите отлични оценки да се запишат без полагане на кандидат студентски изпити. Обявената тема на конкурса е «Опознай миналото, за да разбереш настоящето». Тя е избрана с целта да се поощрят интересите към българското културно наследство и да се стимулира творческия и следователски дух на младите хора. Очаква се инициативата да допринесе за съхраняване на националната ни идентичност, пъсрото семейство на европейските народи, както и да предложи път за връзка между поколенията, коментират от факултета. Организаторите дават възможността на участниците да изберат между две възможности – подготовка на есе по зададена тема или провеждане на самостоятелно проучване. Темата е чуждите празници в българската съвременност, необходимост, подражание или... Тези, които приемат предизвикателството за провеждане на самостоятелно проучване, може да избират измежду следните задания. Празници, храна и обреди в българската култура в миналото и днес. И местата за любовни срещи в миналото и днес. Проучването дава възможността на младите хора да изследват самостоятелно някои важни елементи на културата и културното наследство, като се опитат да прехвърлят мост между миналото и настоящето. Те ще могат да общуват с носителите на културната памет, да потърсят отговори на някои любопитни въпроси, свързани с миналото на техните родители и близки, обясняват идеята си от факултета. За какво благодарят децата? Това провериха учениците от основно училище Васил Левски в Пловдив, които сами измислиха и проведоха акция, посветена на най-хубавата думичка в отношенията между хората по света. Тя започна на 11 януари, Международния ден на думата «Благодаря». Прибиенето на последния звънец към учителската стая започнаха да прииждат представители на всички класове, носейки в ръце шарени кутии. Тях през изминалите 2 месеца и половина всички желаещи са пускали листчета с благодарности.
Аз най-много благодаря на мама и тати, защото се отнасят добре с мен. От Марин за Марчин. Госпожите са много добри. Аз вдигнах мисера на Азамат Виктор. Ивана ослужи на Адриан с кърпичка. Благодаря ти, мамо, че се грижиш за мен. Благодаря на Пламен, че ме разбира така добре, като никой друг от училище. Благодаря на Никола Видолова, че ми е добра приятелка от Вики. Благодаря на Елисавета, че винаги ми дава всичко, когато ми потрябва от Вики. Благодаря на всеки, който е искрен с мен, от Стела. Аз казвам благодаря на най-добрите си приятели. Аз благодаря много на мама, баба и дядо. Вие от кой клас? От първи В. От първи клас сте. Участвахте ли в инициативата? Да. Какво донесохте? Аз написах за моите приятелки. А ти? За мама и тати и за госпожата. Коя е вашата госпожа? Дескова. Във вашия клас какво се случи, когато разбрахте за кампанията? Всички искаха да участват и изненадаха се. Всички взеха лищите и започнаха да пишат нещо за тази кампания. Ти какво написа? Аз написах, че благодаря на приятели, които винаги са до мен. На кого е най-важно да благодарим? На нашите най-близки приятели или роднини. Ти специално какво написа? Аз написах за моята най-добра приятелка. Аз най-често благодаря на Диана Стоянова. А ти? Аз написах, че благодаря на госпожата. На коя госпожа? Госпожа Йорданов. Какво мислиш за тази инициатива? Хареса ли ти? Да. Много. Хареса ли се във вашия клас? Всички ли участваха? Да. Трети клас, как се прие идеята за кампанията Благодаря? Ами всички, госпожата, що ни каза всички, решихме да напишем неща, които... Забавно ли беше? Да. Да. Ама много ли? Да. Да. А сега, когато отваряхте тези кутии, вълнувахте ли се какво ще има вътре? Да. Да. И какво, интересно ли беше? Да. Интересно беше. Акцията е неформална. Измислили са е няколко момичета от 6-ти клас и са е посветили на 100 годишнината на училището. Гергана, разкажи, как възникна идеята за инициативата? Чрез госпожа Хаджидиева се опитахме да направим някаква кампания за разнообразие. И да, това мисля според мен. И идеята за провеждането на тази кампания е изграждането на взаимно съотношение към учениците, уважение между съучениците, родителите и учителите. И аз мисля, че е достатъчно да се усмихне на човек от себе си и да му кажем благодаря, да се почувстваме по-добре. Идеята е насочена към това, на кои хора заслужаваме да кажем благодаря. Това е една от най-хубавите думи в българския речник. Означава дарявам благо, добрина, добро. Днес думите за благодарност имат магически свойства. Чрез тях, с тяхна помощ, ние доставяме радост един на друг и разменяме положителни емоции. Така животът ни става цветен и усмихнат. Забелязах, че на някои листчета думата благодаря е написана с две главни букви – благо и даря. Ти имаш ли идея защо така някои деца са изписали? Дарявам благо. Това е означение, това означава тази дума. Думите на благодарност, това са словесни ласки, които стоплят и успокояват хората. Те трябва да се говорят от сърце. Веднъж Буда каза на човека, попита го, кажи ми, моля те, когато искаш да дадеш подарък на един човек, но той не го приеме, за кого остава подаръка? Човекът объркан отговорил ми, за теб. Именно.
И така човекът разбрал, че всичката злоба и нерви, които той давал на другите, трябва да се ги вземе за себе си. А смяташ ли, че по-малките деца разбраха смисъла на тази притча? Определено. Така както аз се преразказвам. Да. Подобри ли се атмосферата в училище, след като започнахте тази кампания? Интересно, да. Също не очаквах нещо да се промени. Всички бяха груби с другия, бутаха се, биеха се понякога, но наистина сега всичко се промени. И как сега в момента, каква е обстановката в училище? По-приятна. Една... Спокойна ли? Спокойно, да. Или приятелска повече? И двете. Супер. Ще правите ли до година нещо подобно? Абсолютно съм сигурна, че ще има нещо подобно. Оказва се, че в първите училищни години децата имат здраво чувство на кого и за какво дължат благодарности. На пръв прочит видяхме, че те умеят да бъдат признателни на приятелите си, които са били сърдечни и открити с тях, на близките си, на учителите и дори на братята Кирил и Методий, които са измислили нашата азбука. В следващите дни всички пуснати бележки ще бъдат внимателно прочетени и класифицирани, така че накрая ще се получи своеобразно социологическо проучване за отношението на най-малките към най-хубавата думичка на света – благодаря!